Здравейте и добре дошли в моето видео. За тези, които за първи път попадат в моят канал, казвам се Пламена, живея в Испания, по-скоро в Валенсианска област, но в момента сме на почивка в България. Ваканцията ни върви много добре, Валерчо е в чудесно настроение с бабите, с дядовците. Чувства се страхотно и аз също се чувствам страхотно, малко разнообразие, пък и при родителите е най-добре. Чувства се домашния уют, топлина, любов и всичко хубаво. Та сега съм се запътила към едно ресторанче, което искам да резервирам и да се разбера с хората за менюто за рождения ден на Валери, който ще става на 5 години. И сега отивам да направя резервация и да доуточним подробностите с човека от ресторанта. Тук е много готинко, много е зелено, много е спокойно. Прекрасно е. Супер! Абе, още взето камъка се тижи на мястото. Не, че в Испания не ни харесва, даже се чувстваме страхотно там. Нищо не ни липсва, освен семейството. Но като цяло, когато се върнеш в родното градче, е най-чудесно. Сега минавам тук покрай една много готина градинка, паркче, което е, между другото, доста добре поддържано. И сега ще ви покажа какво представлява. Добре, готова съм, резервирах заведението, уточнихме подробностите. Сега съм с колата на баща ми. Тя е с скорости и просто се припотявам 5 пъти, докато измина 2 км. Но не е проблем. Между другото, направи ми впечатление, че тук по-възрастните хора, когато ги поздравиш и те вместо да те поздравят, те гледат много странно. Аз съм свикнала, нали, и Валери също сме свикнали така по улицата, като се разминаваме с някой, да поздравяват, ние да ги поздравяваме, но тук ми прави впечатление, че хората много не са свикнали на това, но въпреки всичко аз ще ги науча, ако мога, нали, ще си ги поздравявам така, както съм се свикнала. Така, добре, резервирах, отивам да видя Валери какво прави, май играе топка с дядо си. Отивам, сега той ще обядва и ще си направим една сиестичка. По-натам във видеото ще останете и ще видите какво ще се случи. Здравейте и от днес! Така сме се натоварили една хубава компанийка и отиваме на разходка на едно местенце, тук близо до нашия град. Ще ви го покажа след малко. Другите слезнаха до магазинчето, си вземат някакви напитки. Аз съм се подсигурила, така понеже винаги съм си един организиран, предвидлив човек. Съм си взела в чанчичката това, което ми трябва, за мен и за Валери. Ето е моята компания тук отзад. Да, и чакаме другите, ще се задушим малко, ще отворя, че не съобразиха да ни оставят климатика. Та, да, сега отиваме на едно много прекрасно място и ще ви покажа какво представлява то. И така пристигнахме до потопената църква Свети Иван Рилски.
една забележителност, която когато се приберем, идваме да посетим, да се разходим, носим си нещо за хапване, разхождаме се тук около нея. Понякога съм я виждала потопена във вода наполовина, понякога е така суха, както е в момента. Лятно време, по принцип, вода не стига до нея, защото язовира се изтегля много назад и водата не достига до църквата. Сега ще ви я покажа по-отблизо. Ето я тук отпред, вървя към нея. Сега ще влезем и вътре да ви я покажа и по-отблизичко също ще ви я покажа. Доста хора има, които я посещават, защото наистина е една забележителност, която е устояла във времето. Църквата Свети Иван Рилски е построена през 1891-95 година на най-високото място в село Запълня. През 1960 година село Запълня и околните села Жребчево и Долно Паничарево са потопени поради изграждането на язовир Жребчево, който е създаден за водоснабдяване, напояване и производство на енергия. Църквата се оказва единственият оцелял архитектурен спомен от село Запълня, защото тя се е намирала на хълм. В течение на времето храмът остава полуразрушен, изплувайки над водата при спадане на нивата на язовира, особено през лятото, когато може да се види в цялата си прелест. И така районът става все по-привлекателен за туристи, фотографи, влогари и рибари, защото ето там в далечината се вижда язовира, докъде е изтеглил водите си и доста рибари идват да си хванат рибка. Сега ще влезем и вътре да ви покажа какво има в тази потопена църква, която в момента е изплувала над водата. Тук има някакви свещи и доколкото съм запозната, първата неделя на август, мисля, че тук се провежда някаква литургия. Митрополита, не знам, забравих кой беше, прави тук някакво, не знам аз наистина, но първата неделя на август се случва тук нещо. Аз не можах да дойда, защото не знам кой ден се пада, но мисля, че и не бяхме тук. И затова има така свещички прясно оставени. Може и някой друг да е идвал тук да се запали свещичка, нищо, че църквата няма свещеник. Идват доста хора, туристи, също така и местни, които почитат храма. Доколкото знам, местните се грижат за храма, когато язовирът дръпне водата си. Идват и го пореставрират малко, колкото могат. И това е резултата до този момент на храма. Много е приятно местенцето, много е готино. Ето тук виждам, че има и табела, която не бях я виждала до сега, като съм идвала. Има табелка на български
и на английски с информация за храмът. Ето го и на английски. Единственото лошо впечатление, което ми направи, е това кошче, което е пълно с айран, вода, кафета, бира. Но сега, ако намеря по-голяма турбичка в колата, ще го взема да го изхвърля някъде другаде. Днес дойдохме малко до съседното градче Ямбол. Който не е ходил в Ямбол, сега ще ви разходя тук да видите. Сега сме се запътили към едно паркче, което е ново, направено тук в града. С брат ми и приятелката му сме, с децата. Малко да се поиграят в паркчето, да се разходим и ще ви покажа за хората, които не са ходили в Ямбол, да видят какво хубаво паркче са си направили. Тук се отбих до едно магазинче и взех на Валери много готина народна Русия, която смятам да му я облека. Той вече е имал, но му е малка и сега съм му взела нова. Обличам му я на 3 март, на 1 януари и така, когато се сетя, му я обличам и го пускам да се разхожда из Испания с народната носия. Доста е топло тия дни. Тук жегата е суха жега, не е като при нас влажна жега. Днес дойдохме на басейнче с децата. Дойдохме тук до Сливен, в едно село до Сливен. Има много готин приятен басейн. Има голям басейн за възрастни, по-парти тип настроени хора. Има и друг голям басейн, свързан с по-малък басейн с парзалка. И тук зад мен има друго басейнче с едни малки мини водни колелца. Ще ви покажа какво представлява басейна. Много е готин, много е приятно. Не знам точно какви са цените за входа, но далеч не са колкото цените в нашето селце. Там са 2,50 за възрастен, децата не плащат, а тук за двама възрастни и 2 деца ни взеха 50 лева за вход. Ще ви покажа и какво предлага менюто. Доста добре изглеждат нещата за хапване, които носят. Видях ги тук на някакви други хора. И сега ще ви покажа какво представлява басейна. И ако сте тук наоколо, може да го посетите, защото е доста приятно местенце. Заслужава си да се дойде. Аз с това моето заслужава си. Но да, когато нещо ми харесва, ето го това малкото басейнче с мини водните колелца. И ще ви покажа и другата част от басейна. Ето това е едното басейнче, което е с мини водни колела. Има доста чадъри, сенчеста част, шезлонги. Сега ще ви покажа и
басейна какво представлява. Ето това е единият басейн, зад него също има шезлонги и чадъри, а зад шезлонгите и чадърите е другият басейн, който е за парти тип хора, не е за мен. Тук е по-плитичко за деца и зад тази парзалка е ресторантче. Ето така се казва басейна. Има коктейли, салати, разни други предястия, разядки, тарама, домашни разядки, бургерчета. Общо взето има от всичко по-малко. Даже и мисля, че и през нощта работи басейнът, защото имат гръцка вечер и някакъв диджей. Най-вероятно вечер има партита, на които няма да мога да ви направя видео, защото вече не присъствам на такъв тип партита, само на дневни.